България е страна на кръстопът. По него са преминавали различни народи. Те са донесли със себе си своето културно богатство и са оставили знанията на мъдрия си опит. Някои от тях достигат до нас, други обаче остават загадка. Журналистката Ирена Григорова е събрала на едно място мистичните пътеки на България. В най-новата си книга тя повежда читателя на пътешествие с родната му земя, за да го запознае с необикновеното, с което е пропита тя. Той ще научи истории за чудеса и изцеления, случвали се в християнските ни храмове, но и в древните светилища. За нейните срещи от първо лице с доброто и необикновеното ще научим в следващите минути на предаването Знаците. Намираме се в центъра на София, зад една от емблематичните сгради, тази на Руската църква. Какво обаче хората не знаят за нея? Руската църква, освен изключително красива, като бижу в центъра на София, всъщност тя е много специална, защото тук се случват едни от най-силните софийски чудеса. Те се дължат на свети Серафим Соболев, всъщност той е светец от много години вече. Историята разказва, че той идва тук в България, той е руснак, идва тук, за да поеме руската общност, но много бързо става отец на цялата софийска общност. Той с много разбиране, с много доброта изслушва хората, помага им с молитви, с напътствия, а освен това, когато той се моли заедно с хората, се случват и чудеса. Това се случва и след като той си тръгва от този свят, когато приключва неговия земен път. Като на смъртния си одър той казва на хората, че ще продължи да им помага, ако Господ продължи да го подкрепя. И ако хората искат да му кажат нещо, те трябва да напишат на лище и да му оставят лището, той ще прочете всяко едно от тях. Изглежда все още се случват тези чудеса, защото хората продължават да оставят съобщения. Изключително много. Всъщност отзад, тук отстрани, има един страничен вход, в който се влиза долу в криптата, където, когато аз ходих за първи път преди сигурно 30 години, беше едно такова съвсем мъничко тъмно помещение, много приглушено, докато сега вече, благодарение на многото хора, които ходят, вътре има стенописи, специални пейки, места, където да можеш да седнеш да си напишеш желание. Изобщо мястото наистина е действащо. Виждаме по неговото развитие. Отец Серафим изключително много помага на хора, които ще държат някакви изпити. Това е свързано с една история от неговия живот, в който той е искал да кандидатства в духовната семинария, но не е имал време да се подготви и много искрено е помолил Бог да му помогне да изтегли въпросите, които знае. Така че всъщност се смята, че той помага изключително много за изпити, за търсене на подходяща работа и за всичко друго, разбира се. В твоята книга много често се споменава за храмове, които носят името на Света Петка. Има ли някой, който силно те впечатли със своята история? Всички храмове на Света Петка са изключително интересни, защото това е една от най-почитаните български светици. Обикновено хората за какво търсят тази светица Света Петка? Тя е изключителна целителка. Тук около София има два храма, които са много интересни. Единият е до град Трън, който е всъщност древно мегалитно светилище, който след това е припознато от християнството. Там е изключително интересно, защото хората, които работят в този храм, са много вдъхновени и разказват толкова увлекателно, че може човек с часове да ги слуша и за историята на Света Петка, която се разказва, че е била там и се е крила от турците. Цялата стена на пещерата е обкичена с безброй икони, които са донесени в дар на благодарност за чудесата, които са се случвали. Другия храм, който пък не е толкова популярен, защото този в Трън е изключително любим на хората и винаги е пълно с хора, е при село Яхиново Дупнишко, където има аязмо, за което се разказва, че лекува болни очи.
Там отново отеца ни разказа много интересни истории, как на място една жена е прогледнала, докато си седяла и си говорила с отеца и със своя съпруг. Всъщност тя му видяла чорапите и казва: виждам ти чорапите, Гошо, виждам ти чорапите. Той казва: бе, глупости, не ми говориш глупости. И се оказва, че тя наистина вижда краката му, защото се е навела натам. Така че в това язмо ходят изключително много хора, като интересно е, че там ходят и мюсюлмани, и християни, правят се курбани там. И много е популярен в южната част на България, идват с рейсове хората там. В своята книга «Мистичните пътеки на България» казваш, че Земенския манастир е едно от най-тайнствените места у нас. С какво той е толкова мистичен? Безспорно, митовете и легендите, които са подхранвани от странните стенописи, които има в тази църква. Тя затова и не случайно всъщност е паметник на културата, точно заради стенописите. Като започнем от начало, от външния вид на църквата, тя е като куп, във формата на куп. Но това не е чак толкова необичайно. В този район има и други такива църкви. Например, в Сапарева баня църквата също изглежда така, само че малко по-малка, но стенописите всъщност са най-странните, защото там е единствен стенопис такъв. Аз не знам някъде по света да има друг такъв, в който е изобразен Исус Христос, но два пъти, двоен. Те седят като двама братя-близнаци, обърнати с гръб един към друг, всъщност на масата с учениците. Изключително много са така предположенията, защо би могло да е така. Според така, любителите на тайнствени конспирации тип Дан Браун, всъщност това може да е братът-близнак на Исус Христос, защото се знае, че всъщност той е имал голямо семейство, имал братя и сестри. Според други обаче това е по-скоро втората духовна същност. Отражението на Исус Христос, единия на земята, пък другия на небето. Изобщо много са трактовките и са много интересни. Там се разказва и за знакът на българина, в който всъщност се казва, че там е закодирана информация, изключително важна за българите. Когато става въпрос за двойния Исус Христос, има и предположение, според някои това всъщност са Исус Христос и Мария Магдалена, но това няма как да стане, защото когато човек зумне изображението, става ясно, че това са двама мъже, не са мъж и жена, така че няма как това да е Мария Магдалена. Интересното там, свързаното с чудеса, е това, че на алтарния камък всъщност има ритуал, слага се лявата ръка, за да си нарича желание, и отново хората казват, включително и хората от уредниците на музея, защото не е действаща църква, а музей, казват, че въпреки, че не е действаща църква, там все още се случват чудеса. Иконите са като живи същества. Иконите плачат, иконите могат да прелитат, иконите се появяват в трудни ситуации от никъде, за да могат да спасят или някой конкретен човек, или цяло българите. Така че иконите са много важни. Във Велико Търново, в Арбанаси горе, има няколко икони, с които са изключително интересни. Едната хората са намерили, когато са чули нейния плач, тя е била заровена под земята, за да бъде опазена от турското нашествие. Има една икона, която е като намагнетизирана и всъщност можеш да сложиш стотинка върху нея и тя остава. И всъщност се казва, че ако стотинката не падне, ще ти се случи желанието. Изобщо има много интересни. Една от най-любимите ми истории, понеже е лична, е историята за летящата икона от Сърънча до Пещера, която всъщност и на двете места се знае, като в Пещера, на мястото, на което няколко пъти е кацнала иконата, там има Черешова гора, всъщност сега в момента е построен един огромен една огромна църква, Света Петка, защото иконата е на Света Петка, разбира се. И там много чудеса се случат. Изобщо иконите са живи. Всяка от тях има характер, има определено поведение. Някои плачат, други летят. Когато художниците са рисували икони, те са били в едно такова състояние на пост, на чистота, за да можеш да предадеш тази божествена благодат върху дървената дъщица.
Говоряки си за Света Петка, аз имам спомен, тъй като съм родена на 14 октомври, това е празника, на който се почита тази светица, че Ванга е казвала, че Света Петка е жива. Вижда я слабичка и среща мъки. Преродена, така ли? Преродена. И то даже говори, че е в България преродена. А, но колко страна. Яко. Никога не съм го чувала това, но всъщност това е абсолютно възможно да е така, защото и другите наши големи пророци, например дядо Влайчо или пък преподобна Стойна, разказват, че имат спомени за свои прераждания. Така че всъщност, защо пък и Света Петка да не се е преродила тук? В твоята книга разказваш историята и на дядо Влайчо. Какво може да кажем за него и за храма на доброто, който е направен? Историята на дядо Влайчо е просто изключителна. Тя е... Ако в България имахме развито кино, може би тя щеше да бъде една страхотен игрален филм, защото историята му е свързана и с много чудеса, с много прозрения, с много видения, с любовта на хората, а в същото време и с изключително много трудности. Как е започнал той да пророкува всъщност? Той всъщност пророкува от съвсем малък, има видения, само че не ги споделя. Казва ги само на майка си, с която са били много близки. В някакъв момент обаче получава видение за кръв, война, много жертви, което си позволява да сподели с хората от селото. Те, разбира се, не му повярват, започват да му се подиграват, но в момента, в който започва Балканската война, всъщност става ясно, че тези видения всъщност са видения точно от тази война. От тук нататък хората започват да му се доверяват, като дядо Влайчо отива на война и помага изключително много на хората на войната, като им казва точно в този момент не отивай тук или не отивай там. Живота му след войната по много интересен начин се стича. Към него започват да идват изключително много хора. Ние знаем за дановистите и за учителя Дънов, че хората около него са живяли като в комуна. Всъщност същото нещо се случва и около дядо Влайчо. Хора, които нямат, които живеят в нищета, отиват при него за помощ и остават. И всъщност в един момент се налага, понеже те започват да пречат на хората от селото, се налага те да се пренесат на неговата нива, там където има той пчелин Родов, и там си организират една огромна комуна, в която всеки идва, може да остане колкото поиска, но трябва да работи. И всъщност това е точно като толстойските комуни. Много е интересно. След това естествено идва комунизма и този човек така е подложен на всякакви изпитания. Отива в лагер, го изпращат, защото въпреки, че много деликатно, така все пак пророкува смъртта на Георги Димитров, което е изключително наказуемо. Това е, няма как на вожда да кажеш, че ще умре. Така че там отново обаче това не го пречупва. И той продължава да пророкува и да спасява хората, и когато се случва една срутище в мината, той е предупредил хората. Неговите пророчества са изключително точни, но дали е толкова известен в България в момента или сякаш не? Нямам никаква представа защо всъщност той не е толкова известен. Той е известен там в Сливенския район много, но така, примерно ние софианци много не знаем за него. Това е много странно, защо в интерес на истината всички изследователи казват, че той е бил доста по-силен от баба Ванга, като включително и по време на комунизма в работническо дело организират един конкурс за екстрасенси, на които се явяват абсолютно всички хора, които имат някакви такива по-сериозни умения и сили. И всъщност дядо Влайчо е на първо място. Баба Ванга също кандидатства, което малко е странно комунистическа държава да прави конкурс за екстрасенси, но това е една от част от странните неща, които са случвали. А кога са го направили този храм на доброто, посветен на дядо Влайчо? Само преди 2 години. Всъщност той е съвсем нов. Там има една
статуя, на която човек може така с неговия лик, пред която може да застанеш и да се помолиш, слагаш си лявата ръка на неговото рамо и му говориш. И много интересно, между другото, на цялото място има обхват телефоните. В момента, в който застанеш до статуята, телефонът ти изключва, не може, никой не може да те набере. На нас също, които бяхме там, това ни се случи. След това имахме неприятни обаждания, без да сме си спирали телефоните и без да сме излизали някъде, където няма обхват. Там са и мощите всъщност на дядо Влайчо. Има малък параклис, а има и така по-голямо помещение, в което има негови вещи, писма. Изобщо човек може да научи много за него, защото той наистина е много интересен и мисля, че трябва да знаем повече за него. Описваш много и пишеш за преподобна Стойна. Тя свързва и с богомилите. Точно така. Това е едно от местата пък, на които аз се чувствам изключително добре. Особено когато седнеш горе, в самата църква горе има по едни стълбички, се качваш. Там е постлано с килими, защото много хора остават там да се помолят. Има хора, които медитират. Е, там просто енергията е толкова мека. Все едно си се прибрал при баба вкъщи на топличко и така много уютно се чувствам. Между другото, има... Искам пак да върна към дядо Влайчо, защото и дядо Влайчо и преподобна Стойна имат много интересни спомени от предишни животи. И двамата, без да се познават всъщност, разказват, че си спомнят, че са били богомили. А преподобна Стойна даже нарича своето предишно аз, конопеното момиче, и разказва много подробно за това какво и се случва. Тя разказва, че Василий Врач заедно с цялото и семейство я взима и закарва в едно място, което е богомилска обител. И тя разказва на няколко пъти в така своите спомени, тя разказва, че всъщност повече обичала конопеното момиче, отколкото сегашния си живот, и предпочита повече да е там в ония живот, отколкото да е тук в днешния живот. Ето какви предизвикателства стоят пред човека, който може да си припомни миналото. Толкова е сравнява интересно. Сравнява настоящето да. С това, което е било преди. Но ти спомена една изключително любопитна тема, една историческа тема, богомилството. В кои части на България може да се усети неговото присъствие? Богомилството е било популярно в цяла България, както включително и в на целия Балкански полуостров. За територията на България обаче, Западна България, от Видин долу до гръцката граница, е изключително силен богомилски район, като такива следи могат да се намерят почти във всяка стара църква в Западна България. В Кюстендилско археолозите са хванали останки от цяла такава общност, която е живяла на едно място. Също така в Чипровци археолозите отново хващат едно такова селище, точно до Чипровци, където са живяли така като на... Да го наречем днес по днешно комуна, но всъщност в някаква общност. Така че Западна България е изключително интересна и въпреки, че е направено доста, за да се забрави това, като, например, измазване на църквите отвътре и махане на стенописите, външната фасада на църквите разказва много ясно за това, защото има така определени знаци, по които може да се познае това, че е това сега няма как да не те попитам. Кои са тези следи, кои са тези знаци, които се виждат, да кажем, в стенописите, които са се виждали преди, които се виждат във външните белези на храма? Външната част на църквите е много интересна, защото особено църквите, строени точно преди превземането на България от така потосманско владичество, защото това е периода, в който църквите се опитват да съберат целия народ, да го обединят. И тогава започват, понеже богомилите не влизат в църкви, църквите опитват така да привлекат богомилската общност с различни символи, които са от външната страна. Например, на църквите на външната страна обикновено има кръст, за да влезат отново в общността на християнството. Богомилските църкви започват да правят кръста като цвете, като четириъгълна детелина. Също така в някои от църквите има крилати Исус Христос, крилата Богородица и крилат Йоан Кръстител. Като за Йоан Кръстител има обяснение, православната църква има обяснение, че има един абзац от Библията, в който той се казва, че той е ангел. Нали? Те за това казват, той всъщност е с крила. Но това, че Исус Христос и Богородица с крила, няма обяснение в православието. И това е така чисто богомилския начин на изографисване, защото те смятат, че всички ние сме
От дявола единствено и само Исус Христос и Богородица са така, чисти като ангели. В България има и много места, които са целебни и които са на хилядолетия целебни. Става въпрос за мегалитните светилища, които също имат много енергия. Сега, нали, ние сме православна държава и общо взето обръщаме внимание повече на иконите и на църквите, но всъщност нека не забравяме и местата, които идват от дълбока древност и носят своята сила. Такъв е, например, Бегликтаж до Приморско, който е едно изключително светилище и който всъщност е доста по-голям, според мен, от светилището, което е самия Бегликтаж, защото там е един цял район, там е Ранули, Лъвската глава, залива Зегра. Това, според мен, всичкото е било една свещена територия и на Бегликтаж хората разказват, че също има изцеление и усещат много силна енергия. Има там една малка пещеричка, в която, така отстрани, в която се влиза, и хората разказват, че там получават и видения, не само изцеление. Павката Дойчев, той разказваше, че му се е появил един човек, който е с рукца, малко човеко, не човек, малко по-така, някакво създание, който му е разказал някакви неща. Чувал съм приятели, че великата богиня майка им е говорила там. Специално за тази малката пещеричка се говори, че така усилва канала за получаване на информация. В старите вярвания на българите напочет ли са дърветата? Защото съществуват различни предания, че те имат своя сила, че помагат на хората. Срещал ли си това по българските земи? Всъщност дърветата са изключително тясно свързани с хората. Като започнем първо с това, че дърветата са най-старите оброчища, заедно с пещерите, разбира се. Това са най-старите свещени места. Според езотеричните изследователи, дърветата имат и пряка връзка с хората, като дървото помни кой всъщност го е посадил. Спомням си, че в романа «Кракра» на Антон Дончев, там той разказваше точно за... Разбира се, това е художествена измислица, но понеже в книгата той е вкарал много от нещата, които знае като истинска информация, че всъщност... Кракра, когато заминава, дървото, което той е посадил, майка му по него се ориентира дали той все още е жив или е загинал в битка. Така че всъщност това в книгата е художествена интерпретация, но има такова, така хората смятат наистина, че дърветата имат връзки с хората. Той е сякаш аналогично, който е направил добро, който е създал живот, получава още по-голямо добро. Да, да. След това дърветата през хилядолетията, дърветата вече така променят своя свещен статут, защото дървените идоли много бързо започват да се развалят и на мястото, обикновено под свещените дъбове, започват да изникват и оброците, които в цяла България са много популярни, отново в Западна България са изключително силни. И дървото бива заменено с оброка. Самото дърво, всъщност, ако погледнем скандинавската митология и световното дърво Игдразил, всъщност то преминава, корените му са в долната земя, стъблото му е в днешната земя, така, в нашата земя, а пък клоните и листата нагоре са в горния свят. Така че всъщност то самото дърво е изключително така езотеричен символ. Дървото на живота също така. Много от езотериците говорят за него. Вървим по земите си, унесени в ежедневни въпроси. Не предполагаме какви тайни извират около нас. Понякога разсъждавам над това. Мисля си, че там, където стъпвам, преди мен са ходили други и се опитвам да усетя тяхното присъствие. Съществува една хипотеза в научните среди, че всяко живо същество оставя енергийна следа. Макар и невидима, се допуска, че тя съществува. Ако това е така, не е случайно, че храмовете и светилищата наистина имат чудодейна сила, защото там хората отиват с вяра в чудесата. И тяхното присъствие може да се почувства силно. Усещаме го, когато използваме сърцата си. Това беше всичко от този епизод на предаването Знаците. Бъдете здрави и до нови срещи!